настана времето за реални народни обединени действия, за съпротива. Видимо е, че се върви към установяване на глобален противочовешки ред. Над главите на всички ни е надвиснала най-жестоката война, която това човечество познава. Невидимо е, защото подло се води с най-трудновижданото оръжие. Дирижираните от антибългарски мас които ни лъжат ежедневно, като насаждат страх за здравето, както и от оглавяването от чужди марионетки български институции. За всички вече е ясно, че правата на труд, на доходи, на образование, на храна, на истинско здраве биват отнемани под прикритието грижа за здравето и бъди отговорен, вакцинирай се. Готвят ни концлагер на изтребление, защото срещу цялото човечество е започнала Третата световна война. Нашето отечество е в смъртна опасност. Ето защо призоваваме цялата българска нация да излезе за собственото си спасение, свобода и живот. Народе! България не е васал на Световната здравна организация. Институциите се оглавяват от родостъпници продали се на чужди интереси и са участващи в престъплението геноцид над българския народ. Съгласно Конституцията, член 59, защитата на Отечеството е дълг и чест за всеки български гражданин. Измяната и предателството към Отечеството са най-тежките престъпления и се наказват с цялата строгост на закона. Призоваваме служителите на МЕВРЕ да изпълнят клетвата си, да защитават конституцията и законността, като се присъединят към народните действия, насочени към възстановяването на държавността и конституцията, правовия е ред. Времето днес е разделно, за или против родината. Бъдете смели, отхвърлете мерките, отворете училищата, университетите Театрите, концертните зали, танцовите и творческите клубове и школи, фитнесите, магазините, заведенията. Влезте свободно без маски, без дискриминационни зелени сертификати. Унищожете отровните инжекции и ПСР тестове, пълни с графенов оксид и други вредни вещества, убиващи телата и душите на хората. Отворете душите си и си спомнете, че сте живи сега, прегърнете децата си и ги целунете. Вижте усмивките им и те да видят вашите. Включи се в съпротивата. Присъедини се към войните на светлината. Нека освободим България. Нека Бог бъде с нас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.